Здравейте на всички, аз съм Алекси, днеска ще поиграем малко Айон. Аз съм първият българин, който играе Айон, ама... Добре, мога да си избера от двата, ама аз си избираме и този. Ще ми е по-готин. И ще играя с ето тази. Да я свалям, за да стане такава. Таз малко ми прилича на едно нещо. Чакай да се оформа. Много голяма глава има. Но ще го правим спокойно, можем. Синя коса. Аз направих един клип, ама нещо не стана. Се повреди. Много голяма глава. Много голяма. Тъй. Не. Да. Не. Ти си на макс. Така. И тъй. Краката не. Арма тикс. Арма лег. Фронт сайз. Тъй. Лег и фута. Крака, защо? Ето така. Малко по-така. И да, знаете, ако чувате малко чихома, ще се казвам Габриела БГ. Прото PvP. И да. Ето е другата, която ще я махна. Тая махната изтъкта. И да, това беше първи епизод. Втори епизод ще почвам да се набърквам в играта и нейните приключения. И да, до скоро. Чаги!